отзвук и от последният военен парад. България за първи път в последните 3 години имаше военен парад на открито. Какви бяха посланията на държавния глава и какви всъщност са реалностите около състоянието на българската отбрана? Разговор с Бойко Ноев, вицеминистър на отбраната, експерт по сигурност. Добро утро. Добро утро. Господин Ноев, след 3 години България отново имаше военен парад. Гордост ли предизвика обаче у вас или по-скоро беше повод за размисъл за реалното състояние на отбраната ни? Аз бях на площада сред гостите. Аз чух и видях две послания основни. Първото беше посланието на президента. Той самия отправи, така да се каже, няколко послания. Тези послания за мен обаче бяха двусмислени. Президента представи България като крепост, в която трябва да се защитава от вътрешни провокации. Той ги нарече морален пробив, чуждопоклонство, продажност, обезверяване, обществен разкол. Все неща, които традиционно страдаме и за които скъпо плащаме. Аз така и не разбрах дали България е крепост или демократичния свят, към който ние принадлежим. Защото аз съм съгласен с президента, че в България има сили, които искат да откъснат България от демократичния свят, към който ние принадлежим. Посланията, които президент отправя не само на парада, а и преди това, изискват той да започне да се определя къде стои в тази философия, в тези процеси. Моето усещане е, че има хора, които го тласкат към крепостната философия на националния интерес, в смисъл изолация, неутралитет и така нататък. Това е вредно за България. И говорейки за послания, експерти, някои от тях медийни, отбелязаха, че президента не е споменал НАТО нито веднъж в речта си на 6 май. Вие виждате ли проблем в това? В една реч не можеш да споменеш всичко. Но философията, червената нишка, която преминаваше през речта на президента, пак казвам, беше подчинена на крепостния манталитет. И аз затова казвам, коя крепост, господин президент? Европейската, нашата крепост или някаква друга крепост? И аз съм съгласен с това, че текат вътрешни процеси, че има противодействие. Утре ще има маршове на проруски сили в България. Нали, кой ги допуска? Това е един въпрос. Но за мен това е разкола вътрешния, към който някои изказвания наливат вода в тази мелница. Като човек, който оглавява българската отбрана, питам ви, кои са неграмотните и корисни експерименти, които се правят с отбраната на България, за които говори също президент? Аз ще кажа така. Като бивш министър на отбраната, няма нито едно решение политическо, което да повлияе върху развитието на отбраната, без да е взета под внимание военната експертиза. Всяко едно решение за развитието на въоръжените сили се взима колективно от политическото и военното ръководство. Аз съм съгласен, че през последните години, колко последни, това е вече въпрос на история, има решения, които не са помогнали от сегашна гледна точка, не са били добри за войската. И аз искам да посоча особено развитието на военно-въздушните сили. Това е един вид въоръжени сили, който изконсумира най-много от ресурсите, от народните ресурси. И командири на военно-въздушните сили, началници на отбраната, заедно с министрите по това време, носят пряко отговорност за някои от последствията. Че кой купи вертолетите Кугър, които изконсумираха тогава ресурса, който можеше да отиде в изтребителна авиация. Кой? Кой се подписа под докладите? Това не са имагинерни хипотетични политици, които блуждаят в политическото пространство. Това са конкретни хора. И тези хора, и техните подписи са в архивите на Министерството на отбраната. Друга една институция се превърна в най-споменаваната. Говоря за изминалата седмица и това беше прокуратурата. Чухме там различна палитра от определение на случилото се на пътя София-Самоков. От инсценировка до атака срещу държавността. Аз искам да ви опитам какво показа последвалата реакция на институциите за това как те функционират. Говорят ли помежду си МВР и прокуратурата? Аз само да завърша за парада. Парада беше не само речта на президента. Парада отправи едно друго послание. Или хората, които са го организирали, вероятно искаха да покажат с това, че военнослужащите са там. А със своето участие, хората показаха, това ето ни нас, ние сме хората, мъжете и жените в униформа. Това е техниката, с която ние служим. Една устаряла техника. Нали? Това е едно силно послание, което може би не по най-добрия начин беше предадено чрез рева на миговете, които направиха форсаж над площада, над главите на хората, което аз не го разбирам,
Но това беше посланието, което всички ние трябва да чуем. Всички ние трябва да чуем, включително и президента. Защото той не е отделна фигура в политическия живот. Той е част от политическия елит и политиката му на конфронтация с политическите партии, които виждаме и по повод военните въпроси, и по повод по-общите политически въпроси, които днеска ни разделят, а той е част от политическия елит. Той не може да продължава да конфронтира с политическите представители на българските граждани. Пак ви питам и по другата тема. Виждате ли някакво отражение на атаката срещу Гешев върху политическия живот в България? Аз бих казал така. Ние видяхме два парада. Един парад беше този, за който говорихме, където видяхме достоинството представено в редиците на мъжете и жените в униформа. От друга страна, ние видяхме парада на срама. Така аз бих нарекал хората, прокурорите, които бяха изкарани на прокурорския парад в цялата страна. И аз питам главния прокурор, кой разпореди тази срамна сцена. Аз питам прокурорите как те сега се гледат в очите. След тези 7 дни, безобразие, ние виждаме, че това е една бутафория. Как тези хора, които са призвани, ние сме ги назначили да бъдат прокурори чрез процедурата в края на краищата, но ние сме тези, които сме ги назначили на тия постове, дали сме им огромни заплати да пазят законността в страната, а не да правят такива театрални постановки. Това е парад на срама. И то не е за първи път. Тази театралност в работата на прокуратурата вреди на сигурността на България. И аз ще попитам, и във вашето студио сме, и друг път сме говорили по този въпрос. Това не е първият взрив. Над 10 взрива има в България, които не се разследват. Показвали сме снимки във вашето студио. Ето един от намерените взривове. Вие следите внимателно тази тема. Знаете ли докъде е всъщност разследването на взривовете във военните заводи? Това, което знам да отговори главния прокурор, не да ходи да лови Путин и не знам кого лови сега в Нью-Йорк. А какво става с тези разследвания? Нищо не се случва. Отдавна англичаните приключиха. Отдавна чехите приключиха. Къде са? В България се обявиха няколко имена, които им бяха дадени от чужбина, от разследващи органи, от международни организации. И до тук нищо не се знае. 12 години вече нищо не се прави. Това не може да не създаде впечатлението, че прокуратурата прикрива. Прикрива това, което се случва с руските служби в България. Господин Ноев, всеки един подобен случай отваря дебата и за работата на службите. Могат ли според вас те да отговорят адекватно на съвременните изисквания и могат ли да противодействат на заплахи, насочени към България? Очевидно не могат. И въпросът е пред народните представители не да сменят ръководителите на тези служби или да измислят механизъм, чрез който да ги сменят, а как да подобрят дейността им. Нали? Не може ДАН се е превърнал в икономическа полиция. Това го говорим не за първи път. ДАНС лови кокошки, ДАНС ходи, разследва Лукойл, разследва кални гьолове по границите, медицински и други случаи. Нали? Лекарства. А какво се да занимава? Същинската роля на ДАНС е контрразузнаването и борбата с чуждото влияние в България, агентури и така нататък. Това е взривовете, това е ДАНС. Какво прави ДАНС? Тоест структурата, вероятно, структурата на ДАНС, ресурсите, с които те разполагат, не са първо правилно разпределени, второ, на тях им се възлагат от политическите дейци. Им се възлагат задачи, които са им неприсъщи. Затова първото нещо, което, ако има парламент, дай Боже, трябва да направят народните представители, включително в комисията, която се занимава с тия въпроси, да поискат от ръководството, особено на ДАНС, предложение как да се подобри работата на тази контразнователна служба и да престане тя да се занимава с прищявките на един или друг политик, което тя прави по неволя. Господин Ноев, на километри от България много тежки, ужасяващи събития, две масови стрелби в Сърбия в рамките на дни. Сръбският президент с категорични действия иска да разоръжи Сърбия, която се оказа, че е една от държавите с най-много оръжие на глава от населението и в Европа, и в света. Възможно ли е според вас това да се случи? Ами да опитат, да опитат. Наличието на голям брой оръжие е едно от последствията от войните, които се водят. Саморазпада на бивша Югославия, което стана по насилствен път, казвам саморазпада на тази държава, доведе до това, че огромни количества оръжие останаха у различните враждуващи страни. Това вероятно е една от причините, т.е. броя на тия оръжия е вероятно една от причините, но ние не можем да кажем дали използването на това оръжие срещу мирни хора е продукт само от това. Вие помните в Норвегия един и то не психопат изби 80 души в Норвегия. А в Америка през ден стават такива убийства.
В Русия стават такива убийства. Тоест, причините за тези масови нещастия не са просто в наличието на оръжие. Разбира се, контролът е важен. И аз мисля, че в България контролът е на достатъчно добро ниво, макар че сега се сещам. В снимките от едно шкафче, където имаше пачки, имаше кюлчета и така нататък. Върху шкафчето имаше пистолет и собственика на този пистолет си го припозна. Наличието на този пистолет върху това шкафче, без своя собственик или той, който е отговорен за него, е престъпление, това е нарушение на закона. И аз се очудвам, защо всички говорят за пикантните неща около Мата Хари, а не говорят за това нарушение на закона за оръжията и общоопасните средства. Ето, това е още един въпрос към господин Гешев, който не знам какво прави в Нью-Йорк. Добре, благодаря ви. Бойко Ноев, гост на тази сутрин, а сега новините с Виктория Готева.